Смятахме и не успяхме да сметнем с Валентин Балев преди колко години разговаряхме на покрива на блока, където е ателието му. Със сигурност това, че изложбите, които е направил през това време, не са една и две. Последната, дала повод за срещата ни, беше съвсем наскоро в Българския културен институт в Берлин. Държим картини, които видяха и гостите на Културен институт в Берлин. Да ни разкажеш какво се случи там. Виждам, че не е само изложба, а е била една по-богата изява. А то така се случи, защото май е така наречена месец на културата на България в чужбина и след една седмица се събрахме така, които имаше хора, които се интересуват все пак от културата на България извън пределите и с трима автори в различни сфери на изкуството на 24 май, денят нашият българският празник. И така, всеки на практика показва това, което така е могъл да направи в рамките и за България. Това са твои нови работи, направени през времето, когато ние не сме се срещали. Да, това е така. Всъщност това е продължение, втора част, така наречена, на една изложба и всъщност на една тема, която аз започнах. Първата част беше в Националната галерия и се наричаше трансформации. Сега продължавам темата, защото тя е на практика концептуална. Така, виждам това заглавие на плаката и на берлинската изложба. Да, с едно малко уточнение, че там и с подзаглавие преход. Трансформация и преход. Изхождам, разбира се, от начина, на който аз работя. Значи аз трансформирам материалите с огън и с много други средства и много материали, много напластяване има, но всъщност имам предвид именно тези трансформации, които смятам, че всички ние усещаме последните десетилетия. Значи те са така, нормални граждани ги усещат като социални трансформации, сътресения, икономически, политически, но те имат, според някои автори, съвременни автори, пък и не само съвременни, ако се обърнем и към световните духовни традиции, ние наистина сме в така едно време на преход, на една трансформация от така наречената Кали-юга, т.е. желязна епоха към една светла вече епоха. Излизаме от тази тъмна епоха и с една надежда за едно обновяване. Каза нещо оптимистично, че излизаме от тази епоха. Следващия въпрос беше по-скоро с предизвестен песимистичен отговор. Кризата как се отразява на трансформациите на художника? Да, това е интересен въпрос. Отразява се. Отразява се по различни начини. Разбира се, в чисто битов характер, да, не бих казал, че така помага много на твореца, даже обратното. В смисъл, че трудно, наистина, да се работи чисто материално битово, защото това са все пак много разходи по нашите работи, да ги произведеме, да можем да ги изнесеме и покажем и извън България. Даже не е лесно. Но пък в психологически план и духовен план са полезни, защото на практика всяко едно препятствие, което се дава на човека в неговия път жизнен, е всъщност една помощ, за да може той да преодолее това препятствие и да може да се самосъвършенства. Така че на практика се оказва, че тази криза и всичките тези тежки моменти служат за духовното развитие на човечеството и в частност на българина. Най-много даже на българина, защото знаем какво става в България. Берлин е един от културните центрове на Европа. Бил е такъв, в последно време като че ли още повече защищава тази си позиция. Един български художник под небето на Берлин. Носталгия или самочувствие? Кое надделява? Носталгия, как да кажа? Да, разбира се, като нормален човек и аз имам своята носталгия непрекъснато и тя е по всичко, по родния дом, по ателието ми, по приятелите ми, по хубавите моменти, но като вече съвременник на така последните, особено едно-две десетилетия, всеки от нас вече се чувства гражданин на света. Тоест, където и да отидеме,
усещаме вече именно това. Това е част от трансформацията. Когато съзнанието ни вече се разширява. Ние вече излизаме от рамките на една чисто провинциална провинциален светоглед и наистина усещаме, че света става глобален. И като начин на живеене, и като комуникации, транспорт, всичко, но и като начин на мислене. Това е много хубаво. Мисля, че да. Мисля, че е много хубаво. Берлинската изложба е повода за нашата среща, но аз знам, че преди това е имало и други нови изяви при теб, други нови събития. Кажи ни, какви са те? Точно преди да замина всъщност се случи нещо, което вече за втора година се случва, едно биенале на хартията, т.е. той е фестивал на хартията. Като миналата година беше биенале, тази година продължава в нови разновидности на този, като фестивална практика. До година пак ще се продължи като биенале, което за мен е много интересно явление. Той е на един мой приятели и колеги. Даниела Тодорова ни кани непрекъснато на нейните изяви. Те са многобройни, така че ние ги знаем. Ходете, защото първо, че се случва нещо за много кратко време, за мен нещо голямо се случва. Тези двама души, т.е. са в част от 5, може би са вече, защото са цяло семейство с тримата си синове, будат възхищение, не че са ми приятели, но наистина будат възхищение, защото само те направиха миналата година, особено една организация, която и нашите държавни институции не могат да направят, с така наистина брилянтна организация, с много добри показатели по отношение на това какво изкуство дойде в България и се показа. С много добър усет също към комуникация именно световно, т.е. в световен мащаб. На место много хубаво така комуникация с местните галерии миналата година беше така. Знам, че имате нова идея, имаме покана за Павликени, за някакво събитие, което ще направят там с финландското посолство, с което работят. Много бързо се развият, аз съм го изслушал това. Виждаш, че аз съм по-напред. Какво беше твоето участие? Кои бяха твоите творби, които се вписаха под хартиения покрив на Артфеста? Интересно е моето развитие в тази област, защото така хартията е една от моите теми, разбира се, но не е основна, не е приоритетна. И миналата година, от 2 години също участвам под едната тяхна инициатива, с която те започнаха, така нареченият малък формат. Това са едни малки неща, които до определени размери и всъщност тази първа изложба набра така голямата инерция и даде смелост да доразвият вече в голям формат. Аз започвайки с малкия формат, миналата година ми се наложи даже да направя една много интересна инсталация на един китаец, който не бяха опуснали китайците. Имаше много интересна инсталация от хартия. Това, което беше в Софийска градска художествена галерия. Точно така, да. И понеже аз също работя с огън, а той също работи с огън и стана нещо, някаква реплика. Те ме помолиха, ако могат да му я изпълнят, той ми прати ми снимки, така една горе-долу едно опътване как да стане и стане много добре. И тя му е добра, наистина с удоволствие му я изпълних така на колегата. А тази година се оказва, и аз не знам как стана, така че взех пък наградата в малкия формат. Те са 4, мисля, че бяха награди. Аз взех наградата за български участник. Какво сега работиш? В каква посока насочваш огъня? Сега в момента опитвам се да набърза ръка, защото сега пристигам. Аз се сетих, че трябваше тук по един повод да направя една работа, подарък на мой много близък. И ми е времето отрицателно, трябва да я направя. Едно акварелче, отдавна не съм правил акварел, ще им дано стане.